Днес ще ви представя едно характерно тракийско оръжие – махайрата. Знае се, че тракийският войн е бил предпочитания наемен боец, защото е владел бойната техника на неговото оръжие и е бил безстрашен войн. Древната тракийска махайра е къс, извит меч с плавна извивка на острието. Ние от Treasure направихме точна възстановка, като единствено добавихме дамаска стомана. Той е изключително олекотен и е с удобна дръжка, с форма на орлова глава, направена от орех и инкрустирана с сребърни нишки. Ножницата, която е от естествена кожа и метал, придава завършен вид, който все едно излиза от древността. Има сертификат с описанието на махайрата и кутия, която показва класа и съвършенство, подходящи за подарък на хора, които са решителни, борбени и с замах взимат от живота и нямат страх, че пак трябва да замахнат, за да успеят в постигане на целите си. Посетете офис на Treasure, за да се уверите в нейното изящно качество.